И сега ходим на там. Снимай играта, снимай колко е хубаво. Лелесна! Градина, тиха, среден прах. Хубаво, отгоре ти чука. Днес сме на Сахатепе, а утре ще сме на Алоша. Очаквайте и утре на Алоша. Апостоле, от теб се учи всички. Апостоле, ти пример си за нас, България. За теб била е всичко, България е всичко и за нас. Апостоле, от теб се учи всички. Апостоле. Сега Макдоналдс! Поснимайте чийка Рафи. Ядем Рафи сладолед. Ето една от най-известните забележителности.